Дарете ви бокс, това е трети епизод. Окей, това не е малко тъпо. Не. Спираш го и изведнъж прекъсваш всичко, което казвам и изкарвам. Това беше за... Ма не, защото да може да се разделят. Окей, леко ми логи. Holy shit. Fuck, just run. Не знам. Няма трета дупка. Няма трета дупка. Къде си? В грешното място си. Излез. Няма трета дупка. Излез. Здрасти. Оу, ш! Фак! Само викам здрасти и се мятам вътре. Фак, бронята ме няма. Къде бе бил този спаунер? Тук някъде. Какво е това, бе? What the fuck? Що го ударих с пикакс? Какво си направил? Бих си да изправих и се запари. И аз така бех направил. Дами и господа, това му смеха. Той ще извика помощ. Оу, шит! О май гад. Оу, шит! Шит! Това зомби е, Майкъл, това зомби е с две убити. Оли ш... Какво кръв ли? Не издиши. Фак. Оу, шит! Шит! Уф, мале. Don't touch my penis! Уф, мале. Си дишал, бе. Оу, шит, шит, шит! Фак! Лак! Не мога цела. Не мога цела! What the fuck? Оу, къде? Къде, бе? What the fuck? О, ето е, най-после, бе, майко. Окей. Не, тук не трябваше да влизам. Това беше грешка. Някой да знае, Ако му сака. Не казва веднага. Имаме туалетна хартия. Да бере 6 стотинки килото. Това е доста изгодно всъщност. Окей, ще те факт по-голо. Ясна радост. То човек мога да говори. Окей, трябва да се почина. Какво ще си почиш, бе? Дени, ще умираш ли? Най-малкото. Къде си, бе? Денис? Не, почивам. Окей. Той умря. Той отново се смее. Това го доказва емотиконката при писане. И продължава да се смее, какъв шок. Боли му сърцето. Умри! Сигурен ли си? Не бъде сигурен, Денис. Ще кажеш да спрем. Не, мен ми се живее. Глупо се те ли ще гладно или просто... Не, просто ще се тръгваме заедно.
Просто ще се тролваме. Оли, не ми достига един блок. Fuck yeah, от какво? Отакане или отакане? Няма да видиш. Идам. Не си. Fuck yeah. Аз имам един спок. I'm coming, bro. Виж, наляво, дясно, ляво. Do you show me now? PewDiePie. Тук само направих пазата реклама. Охо! Скелет. But I have only one. Че в същото време в ръката си държи още един. Имаш ли кол? Не, ама скоро ще имам кол. О, аз имам ябълка. Това беше закрито. Ти до сега снима ли, бе? Не. Добре. Между другото, след 15 минути топи, не, след още 9 минути този епизод ще свършвам. Не може и сега да свърши. Не, още 9 минути изтрай. Може да. Не, Сега да свърши. не. Please, like, make it stop. Какво? Please like and subscribe, make it fall. Дай това стане. Please, make it stop. Някой ми писи. Някакъв иска да му влезне в разговор. Just don't do it. Искаш ли да те добавя и да правим клип заедно с тях? Не, след малко. И между другото са от Сел. Израел. Израел. Близко са. Близко са. От ще умра. Знаеш. Денис, имаше дълъг живот. На половин сърце съм. Ако нещо ме снайпни или нещо ме удари по нея един път, ще умра. Добре, пуквай. Между другото изядем и всичко. Благодаря. Тук е имало 10 прожули, ти още не си ги забелязал. Не. Ма potato. I know it. Да си направили скин на картоф? Не. Ще бъде лепо. Не, може този епизод да е от кратката версия на 10 минути. Про. Само чувам. Ауч! Оу, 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 оу! Между другото, този път, който искаше да му убие, в момента го закрит. И ще изгубих почти всички. Ето. Искаш да кажеш всички айтеми? Не загубих 29-то айрон от събрах. Е, тук можеш да си вземеш айтемите. Къде? Ми пред къщи са, горе-долу. Е тук. Е тук. Тук. Малко още да. Всички ли взех? Да. Сигурен. Да. Да си? Нека видим сега колко пържови си иска. Си искат точно 5. Не ми трябва, защото умрях. Аха. Защо няма от уния зомбите с епичната броня и шието? Защото... Те не са с епична броня и шието. Защо ме спамва? Отвънка? Като мрях и да, спамвам отвънка. Логика. Не знам. Все едно ти сега да заспиш. Аз съм Купидон! И в същото време минавам през теб и ти ме гледаш някаква глава в стрелата. Глава в стрелата. Стрела в главата. Имаме вече врата. Нещо, което малко хора го имат. О, спокойно, не пей в клипа, не е нужно. Денис! Oh shit, I was damaged.
Окей, V-Box and shit and fucks. Това беше за днес and fucking shit. Не, това... О. Нати Бола. Окей. Довиждане, V-Box. Не, чакайте. Чакайте. Ще първо заспи, майкуче. Няма PvP. Айде, дагай. Не може. Има fucking shit nearby. Чай да го отрепа. Какво е това? Оле, не искаш да се задаш. Ох, отиде. Пак ли умираш, бе? 4 пъти умиря. Някой вече... Някой ако падне и умре като пада... Какво? Какво? Какво рече? Добре. Ако падне и умре... Някой ако падне и умре... И аз съм наоколо, веднага да се махна. Ага. Защото няма да спра да се смея като куче. Как ще падне, ще умре и да се махне? Просто ще се махна. Добре, ела вкъщата, айде, ела. Even when your hope is gone. Окей, готов ли си? Натисни F5. Така, не това F5, другото F5. Така, това беше всичко от нас. V-Box, довиждане.